утро италианската свада, както се казва, в Хебър, в Пазарджик. В момента Ники Митов е от 1322 дни начало на този отбор. Ники Митов е човек, който успя с много труд и много пот, който го харесва, харесва, който не. Не, но Ники Митов върна Хебър в елита. А, само, понеже Денислав помоли, Пардио да. Беше с лиценза на Добри Митов. Само това казва. Алан Пардио играе с играе, води ЦСКА София с лиценза на Добри Митов. Явно. Това, ако искаш някъде да опишеш българския футбол, е с това изречение можеш. Ами може да го пуснем като статус след лайфа. Да видим какви са реакциите. Но да, Ники Митов трябва ли да бъде предпочетен пред Серсе Козми? Серсе Козми е водил... не знам, кой друг треньор български е минал през всички отбори в, така, в елита? Най-колоритния. Не мога да сега да се сета. Поне 5-6 отбора да е водил, който се появява винаги. Айде някой да ни помогне, че аз забих малко. На мен ми минават имена, но сега ги докарвам до 3-4 отбора. Кокала! Кокала, да. Кокала е водил много отбори. Кокала, Локо Пловдив, Локо София, Левски. В момента е на Вихрен. Забравям някой. Но, хе, да. Се каза, че... Вили Вуцов! Вили Вуцов, Славия Левски. Марек. Марек, да. Ще забравим Ники някой. Повече са. Ники Митов. Също. Кокал е Левски Лом, да. Идеята е, че Серсе Козми, те как ли не му написаха името, то просто е направено да си играе с него. Много штурм. Прилича на италианския Ясен Петров. Ето още един треньор, който е водил много отбор. Ботев. Спартак Плевен е водил. Да, Ботев също. Ботев е водил. Спартак Варна. Спартак Варна. Еми, да. Все едно Вили Буцов да отиде в съседна. Ама чакай, той Черноморе е водил. Той даже бие на армията 1-2. Това е култов матч 2003 година, ако не се лъжа. Това ще помниш. Да. Ясно да има въпрос. Но да станем сериозни за момент. Каква е сега схемата в Хебър? Излязоха новини, че отбора от Пазарджик ще се здобие с осветление. Откъде това осветление? Ами от Царско село. Стойне Манолов се бил разбрал. Така, Стойне Манолов се разбира с бившите си сътрудници италианци да продаде осветлението на Хебър, където инвестират същите тези италианци. Тоест, мога ли да го кажа така, Хебър става Царско село? Или е доста... Мога да, до някъде да, но тук трябва да, нали, да сравниш Хебър и Царско село по някакъв начин. Подценява важността на клуба за града, защото Хебър има фенове. И ако мога да прочета един кратък пасаж от фенклуб Хебър, който на 27 май публикувахме, да, точно така. Да, декларация. Ще зачита само първите два абзаца. Не, изчети го, много е интересно. С най-добро намерени чувства съветваме италианските тото катунари, както и тези, които лобират за тях, да се фокусират към някое друго място. В противен случай можем лесно да спомогнем за това някой да изгуби трайно фокус. Достатъчно сме си патили от измислени герои през годините и заявяваме, че всякакви опити за превръщане на Хебър в циркова трупа или роман на Агата Кристи с политически некоректно заглавие ще предизвикат крайно негативни реакции. Нагледали сме се на безумни решения на ниво община в миналото и призоваваме Тодор Попов да не допуска грешките на някои свои предшественици. Един от тях изстреля Хебър от А-група в А-окръжна заради два паркинга, а друг посла червен килим за грубокопача на отбора. Разбираме, че има преплетени различни интереси и се заформят лагери. В сенките шептят лоши съветници, които смятат, че могат да се месят и да минат метър без да понесат последствия. Разбира се, на първо място от подобно самоубийствено решение ще пострада най-много имиджа на този, който го вземе.
Призоваваме всички обаче да не участват в партизански битки и да превъзмогнат различията в името на Хебър. Не е случайно, че през 2016 година, още на първия мач след възкресението на клуба, зададохме от трибуните следния въпрос. Ние сме тук заради Хебър, а вие? Въпросът за жалост явно все още е валиден и се надяваме, че интересите на футболните фенове в града няма да бъдат предадени. Не е случайно, че въпросните съмнителни предприемачи вече са получили отказ от Спартак Варна, Берое Стара Загора и други отбори. Призоваваме Тодор Попов и общината да излезнат в най-кратък срок със становище по темата, което да даде яснота относно случващото се. Също така призоваваме всякакви важни решения за бъдещето на отбора да бъдат взимани след широка публична дискусия, а не на конспиративни срещи с съмнителни гастролори. За финал сме длъжни да споменем още един неприятен въпрос. Става въпрос за автора на статията в Гонг, който не е служител на Гонг, а на Хебър, и който се опитва всякакви средства да провокира разпространението й, но през трети лица, явно за да не застраши себе си по някакъв начин. Учудени сме, защото би трябвало през годините вече да си разбрал, че нито ти, нито някой друг може да ни диктува какво трябва или не трябва да публикуваме. Това го решаваме ние, когато преценим и след като сме проверили дадена информация. Разбираме, че си назор и те е страх да не изгубиш позицията си, ако има промени в клуба, но да плетеш интриги и да разпространяваш дезинформацията, че едва ли не сме публикували, а после изтрили нещо, е поредата ти груба грешка. С подобни подли номера не можеш да ни въздействаш, защото за разлика от теб ние винаги говорим открито и не отстъпваме от позициите си. Само Хебър. Това е изявлението на фен-клуб Хебър. Не знам за кой става автора на споделената статия Виктор Вутов, но тук се говори за някакви трети лица и че някой се крие. Не знам точно за кой става въпрос. Някой може да каже в коментарите. Въпросът е, че този град обича отбора си и го подкрепя от най-долните нива. Имаме много болезнени примери какво се случва с посещението на футболни мачове, как рязко спада, когато един отбор бъде насилствено вкаран в елита. И го имаме с клуба от най-висшия ранг, да, на българския футбол. Затова просто и аз призовавам, въпреки че едва ли някой ще ме чуе и то може би вече е свирено, да просто да остават хората да се кефат на този спорт. Толкова ли е трудно? А всъщност, да, Тодор, да кажа малко за кмета Тодор Попов, който наистина полага много грижи за спорта в града. Той е на ниво община от 99-та година, община Пазарджик, а е кмет от 27-та година, независим кандидат. Знаеш ли, че има данъчни облекчения за родителите на деца, картотекирани в спортен клуб в Пазарджик? В Пазарджик? Да. Гениална политика. И не случайно волейболният клуб Хебър е най-силният. Шампионска лига, даже. Въпросът е, че очевидно аз отказвам да вярвам, че той участва в тази схема, а според мен той просто няма какво да направи. Ето ви сега, има... какво каза Богдан. Абемани да е независим. Може, Богдан следи волейбола, така че ще е интересно да видим и волейболната перспектива каква е. Ако може да напише нещо повече, дали кмета по някакъв начин е помагал и по какъв. На мен ми беше интересно дали е гербаджи, ама независим кандидат. Са сигурно някой го подкрепя. Да. Въпросът е, че делата показват, че се развива спорта в града. И по този начин спорта ще бъде затрит. Футболът ще бъде затрит в Пазарджик за години, за десетилетия напред, защото просто хората ще свалят доверието си, ще се погносят от толкова. Няма да ходят на мачове. Това е отбор с много добра средна посещаемост. В момента вероятно ще започнат, както Виктор казва, на стадиона на Берое да домакинстват до момента, да, в който бъде монтирано осветлението от стадиона на Царско село. Всъщност Хебър е един от отборите, които имаха и втори отбор, но той май изпадна, така че мислят и за младите играчи. Андриан Краев е играч, който е минал през Хебър Пазарджик, оттам беше взет в Левски. Ако искаш така да преминем и към малко повече отбора, информация, да, за отборен, който ми е много, много странно да
да говорим за него, защото той може да се различен след по-малко от месец. Ти им виж номерата. Хора като Дебърлиев, Каракашев, Тото Чаворски с прякора Тото Гол в Пазарджик, Юн Шаналевски и Октай Хамдиев, това са хора, които от години са в Пазарджик. И те всъщност изживяха цялото израстване на Хебър, хората си ги обичат и въпреки, че може да не са най-качественият отбор, те приемат този отбор за свой и не искат някакво насилствено вкарване на други играчи, на друго управление. Даже тук мисля, че биха се навили малко да поизчакат за осветление, но то да не идва на такава цена. От гледна точка на отбора, голмайстор е Емануил Манев, който премина от Царско село миналия сезон в Хебър. Треньор е Николай Митов, както казахме. Интересно е, че Томислав Папазов е син на президента Иван Папазов. Добре. Така е. Той е Юн Шаналевски, между другото. Цветелин Тонев е интересен. Той цяла кариера игра крило. Сега е ляв бек. 11-ти номер, малко объркан в схемата, но 11-ти номер, капитан на отбора. Евгений Игнатов, вице-капитан. Дали не е той капитан, Цветелин Тонев, вице-капитан, ще ви объркам. Но Евгений Игнатов всъщност е един от най-важните футболисти. Както казах, 11 гола голмайстор Емануил Манев, с 10 гола е Живко Петков, който както може Тодор Чаворски да е титуляр в този виртуален отбор, така може да е Живко Петков, могат да играят един за друг, един до друг. Така че да видим. Аз смятам, че този отбор на Хебър няма достатъчно класа да остане в А-група, но пък, нали, обсъдихме какви рискове крие евентуално подобряване на нивото на отбор. Виж какво казва Богдан. ГЕРБ подкрепят кмета, формално е независим, иначе Хебър се управлява доста прилично, не случайно, върви добре, работи и с школата лека по лека, според мен единствено. Като лошо нещо, като негативен аргумент... Това е продължение на нейното, да, според мен. Точно така, че всеки матч е безплатен входа и го наричат социален проект, но според него това е прекалено. Тъй като те вече са си дали данъците, точно така, да. Те си платили входа така или иначе под някаква форма и даже, както се връщаме на началото на разговора ни, някой го е платил. Пък дали са точно хората в Пазарджик? Примери, да. Това е, преминаваме към темата, че между другото хубаво включване на Богдан, че Томислав Папазов дебютира за Левски срещу ЦСКА София през 2018 година под ръководство на Делио Роси. Тогава мисля, че Илия Юруков игра едно полувреме. Но смятам, че това е за пореден път доказва, аз съм съгласен с Богдан, че учат на лошо хората и като цяло, че това е също отбор на общинска издръжка и може би много неща се случват за добро, но в края на краищата, нали, говорим за развитие на бизнес, а това не създава основа, защото ти, за да можеш да развиваш бизнес в футболните среди, трябва да имаш имаш приходи от билети. Не е най-важното, но трябва да се случва със сигурност. Точно така. Трябва по някакъв начин да изкарва пари този отбор. И сега това е интересното. Пак стигаме до същото. Бащица или община? Не. Твърдо против община. Въпросът е някой да може да харчи парите по правилен начин. Но да може да се развива клуба по независим начин. Общината никога няма да позволи такова нещо. Но има хубави практики, за които ние отбелязахме.